Здравейте, приятели на Яши пътувай! Днес ще ви покажа как да се приготвите ето този много вкусен сладкиш с круасани. Ето така изглежда и в тавата. Нужните продукти: 4 круасани от 110 грама, 6 яйца, литър прясно мляко и около 150-200 грама захар. Най-напред започваме да нарязваме круасаните на парчета. Ето на около 2 пръста парчета. След което ги подреждаме в тавата, която сме подготвили. В купата съм поставила 6 яйца. Към тях добавям захарта 150-200 грама, зависи колко сладичко обичате. И разбивам всичко. Към разбитите яйца наливам и прясното мляко. Може, ако искате, да поставите и ванилия. Но мисля, че круасаните са достатъчно ароматни и няма нужда от толкова аромат. Изливам млечно-яйчната смес върху нарязаните круасани. Оставям ги за 10 минутки да поемат от млякото и след това ги слагам във фурната да се изпекат. Сладкишът вече е готов. Току-що го извадих от фурната. Ето така изглежда. Круасаните са попили цялото мляко. Много са сочни. Оставям го много хубаво да изтине и чак след едно денонощие ще го нарежа на парчета. Да ви е сладко!